Добър ден. Първо малко по-стара информация. Знаете, че когато създавахме правителство, подписахме коалиционно споразумение. И едно от условията на партньорите беше да се направи всичко възможно да спре източването на различните системи от хора, които злоупотребяват. Хората, които са на протеста, хората с увреждания, от години работиме прекрасно с всичките им организации и разбирам тяхната болка, но те са наши съюзници. Защото това, което колегата Симеонов с своите експерти, министри, в продължение на 5 месеца работи, е не да бъдат ощетени дадени хора, а да се направи така, че тези фалшиви телкове или източването на ресурс да останат за тези, които действително имат нужда от това. Ни най-малко не сме мислили на някого да навредиме, точно обратно. Но хора, които не заслужават и са взимали тези пари и продължават да ги взимат или има корупционни схеми в телковете, това не може да продължи. Аз благодаря на хората, които протестират, че в утрешни и следващия ден, четвъртък и петък, ще срещнат с министрите, с вице-премьера. И точка по точка, детайл по детайл, ще обсъдиме всяко едно нещо, което ги тревожи. Това, което мога със сигурност да кажа, е, че относно комисиите ТЕЛК, ще използваме възможно всички ресурси на държавата за по-голям контрол. Защото оттам започваме преди всичко проблема. Искам да ги успокоя, че целта ни е да направиме така, че да остане повече ресурс за тях, а не да се пренасочва на друго място. Надявам се в следващите дни в спокоен диалог, тъй като колегата Симеонов ме убеди, че в изминалото време се е срещал и се срещали с всички тези организации. Присъствали са на работата и на работните групи, но за да е спокойно, вчера министъра на здравеопазването изтегли наредбата, за да може точка по точка, така както направихме с зърнопроизводителите, с борбата с контрабандата, с съсловните организации, диалог да решиме този проблем. Милиарди 700 милиона и нагоре отиват в този процес и аз мисля, че един по-добър контрол ще е от полза на всички. Така че още веднъж апелирам за диалог, апелирам за това общо, заедно да направим така, че за тези хора с уврежданията да останат и повече средства. Благодаря.